Готови сме за старта на втората част и Велин Костов ще върне най-вероятно на съперника. Точно така към Кочев. Сега Георгиев. Георгиев, така футболистът, който внася спокойствие, който разиграва много топката и така бе в основата на повеждането в резултата. Митков сега. Още една грешка след излизане през центъра и изнасяне. Много лош блъсък там между Цолев и Стефан Кочев. Дома да няма проблеми за двамата. Кочев стигна до топката, но пък после Цолев изби и двамата се сблъскаха брутално наистина. Сега шанс за Костов. Това ще бъде ъглов удар. Най-после нещо и от отбора на Инграм. Инграм се намесиха добре в тази ситуация. О, какъв изстрел на Михайлов и 3 на 0. Убийствена левачка от Михаил Михайлов. Резултата става класически. Прекрасен шут на Михаил Михайлов. Настроението в играта на SSI Tech си личи. Виждате какви отчаяни шутове от центъра на Мирчев. Абсолютно, абсолютно безмислени. Не успя да спре топката, сега обаче той е в много хубава позиция. Заби се буквално в футболист на съперника и загуби притежанието на топката. Стефан Кочев с още една уникална проява, заради това той е толкова ценен в своя състав. Виждате колко сили хвърля и в защита, и в атака. Голямо себе раздаване за играча с номер 8. Под напрежение сбъркаха играчите на Инграм. Тодор Киряков така подаря буквално на никого в тъча. О, уникално спиране на Кочев. Дъткал там по-скоро изчисти вместо да търси колегата си. Мирчев далече от топката. Не виждат играчите на отбора на Инграм как ще се върнат в матча, как ще се организират така печеливша атака. Може да има някакъв далечен шут, който да има повече късмет, но към момента им липсва вярата. Сега Мирчев, виждате, няма с кого да играе Мирчев и на косъм да загуби. Пак той. Сега нещо интересно, засуети се и после чуваме съдийска свирка. Фаул за отбора на Инграм. Ето това, за което говорихме. Далечния шут. Има ли обаче правилни изпълнители в състава на синьо-черните? Косов за топката. Чуди се как да я ритне, за да мине тя покрай стената. Много здрав шут в тялото на Адриан Христов. Цолев сега. Пас на изус на Стефан Кочев. Очакваше Христов да е на съвсем друго място. Въпреки че Христов дори му подвикна. Сега малко техника от Костов. Даткалов трима на двама.
И прекрасен удар. Много техничен изстрел на Адриан Христов. Така сериозни постъпления прави той да стане играч на матча. Убийствен удар с левия крак. Много техничен. На вътрешен фаул се не остави никакъв шанс на Цолев. Топката срещна и гредата при да влети във вратата. Резултата става 4 на 0. Буквално нещата изглеждат ясни. Въпросът е просто какъв ще е крайният изход на двубоя като цифри. Адриан Христов с 2 гола и асистенция до момента. А доказателство за комбинативността в отбора на SSI Tech е, че само Бойко Борисов от полевите играчи не е участвал в някои от головете за своя тим. Тодор Йочев също, но той не влезе и в игра. Тодор Йочев, така водача, лидера на отбора на SSI Tech. Пита се прекалено елегантно Кочев да изведе там Михаил Михайлов. Георгиев се намеси убедително в отбрана, така след рикошета. Последното докосване е било в Мирчев, така че е тъч за SSI Tech. Те вече го изпълниха. Монтела успя да задържи топката. Не очакваше Георгиев, че ще го направи. Класата на нападателя с 35 номер обаче наистина не подлежи на коментар. Мирчев, най-после нещо добро. Трябваше една самостоятелна акция, за да видим, че и Инграм също са на терена. Инграм наистина трябва да зачистят пресата и така малко повече да погледнат към вратата на противника. Някак си, въпреки че губят в резултата, до момента просто подритват топката нагоре-надолу. Марио Митков сега. Така си ни две минутки за Инграм. Нямаш право обаче да губиш топката там. Мирчев даде перфектна така възможност за още един гол на отбора на SSI Tech. Какво да кажем за това изпълнение на Стефан Кочев? Така мина през цялата отбрана на съперника, за да направи резултата 5 на 0. Стефан Кочев с втори гол в срещата. И той като Адриан Христов се разписва на два пъти. Звездите на отбора на SSI Tech с основен принос и днес. Отново те в предни позиции. Абсолютно егоистично решение на Монтела. Тук можеше да намери и сам Кочев. Реши да играе за хетрика обаче и лиши колегата си от такъв. Сега трима на четирима дори. Костов. Пак Костов и топката му дойде много така неудобно в движение. Мисля, че с слабия ляв крак нямаше какво да стане тук. Любомир Савчов се появи в игра. Не успя обаче да се пребори с Даткалов там за тази топка на фланга. Виждате, че дори при 5 на 0 имат за какво се скарат играчите на SSI Tech. Това им е чара. Ето тук трябва малко агресия от отбора на Инграм, за да изнесе топката. Вместо това агресията е в съперника. А тази топка излезе извън комплекса. Михаил Михайлов не е толкова добър с десния крак, колкото с левия. Айде,
Георгиев пак малко назад получи топката. Михайлов сега. Обграден е отбора на Инграм. Сбърка там Монтела. Шанс за контра. Дъткалов обаче с много по-висока скорост. Изпреварва съперник. Опита се и Дъткалов да попадне сред гол. Майсторите предали се, изглеждат футболистите на Инграм. 5 на 0 за SSI Tech. Могат ли да вкарат поне почетен гол футболистите на синьо-черните? Това е аут в крайна сметка. Минути до края на матча. Фаталните 13 или фаталните 5 са пък гола за отбора на SSI Tech. Фатални за Инграм, който днес не показа добра игра и логично губи. Трябва обаче да дадем заслуженото на футболистите на SSI Tech. Тези хубави комбинации, които правят. Няколко от головете паднаха именно след такива многоходови акции. Разбира се, индивидуалните качества, силните, точни удари на футболистите в оранжево синьо бяха на лице. Така паднаха поне две попадения. Перфектна комбинация от атакуваш футбол. Мирчев там игра с ръка, абсолютно излишно. И ще получи жълт картон. Абсолютно забранено е да играеш с ръка по такъв начин. Ще знае Мирчев, сигурен съм, че никога повече няма да опитва да се прави на волейболист. Стоев днес беше безпогрешен на вратата. Да, нямаше и толкова много работа, но до момента се справи перфектно. Георгиев ще задържи, после пък стреля. Извинява се сега. Има си и доза егоизъм в играчите на SSI Tech. Така доста пъти вместо да комбинират, стреляха. Доиграва се тази среща от всякъде доста рано, но фактите са си факти. Бойко Борисов. Кочев тук сбърка. Пасе обвинява Борисов, че не е на мястото си. Не мисля, че обаче Борисов бе виновен. Сега шанс за Инграм. Грешка на Савчов. Буквално подари топката на съперника. Георгиев. Дъткалов е сам. Спорен пас му пуснаха колегите. Сега пък Теодор Герганов и Ивайло Стефанов са на върха на атаката на Инграм, след като Мирчев получи картон.
Вижте, няма с кого да играе дори Цолев. Леко го ручасах, след като му казах, че ми напомня на Яна Облак и неговите подвизи от вчера. Но пък, такъв е живота. Добро на SSI Tech даде предостатъчно аргументи за успеха днес. Дори и да не беше загубил там топката преди един от головете им, надали състава на Ingram щеше да се отърве с нещо от тази среща. Георгиев бърка паса. Така им вече има повече браки в играта на SSI Tech. Напълно нормално. Опитват се вече съвсем идеални топки да пускат. И авантюристични, разбира се. Футболистите на Тодор Йочев. Бръща! Ingram мисля, че ще има своя шанс да отбележи поне почетен гол. Така подпуснати ми се виждат играчите в синьо-оранжево. Кочев към Даткалов, сега Георгиев. По някаква случайност стигна топката до осмицата на SSI Tech. Той обаче не очакваше и не успя да спре добре коженото кълбо. Много добро пласиране има без топка Стефан Кочев. Можете да видите колко често се случва да пресече някое подаване или пък да получи такова в празна зона. Вижте го сега, на центъра стои. Именно той получава. Няма никой покрай него и веднага се обърна и центрира. Създаде ситуация за Михаил Михайлов. Тук трябва да кажем, че грешката по-скоро бе на отбора на Ingram. Вратаря видя празния без опека футболист на SSI Tech Кочев и го намери. Сега пак Кочев към Михайлов. Георгиев окорява Даткалов, че играе леко на изостима, ако избърва да с тези изведещи подавания. Сега Кочев задържа. Монтела с топката, Даткалов, пак Кочев. Интелигентно остави и Кочев някак си успя да пропилее това положение. Даткалов. Абсолютно нарушение, 1000% фаул. Тодор Киряков. Продължават коментарите в отбора на SSI Tech. И далече ни стрела в аут. Yeah.
Няма нарушение, е тук. 5 минути до края, до топката не успя да стигне и Велин Костов. Също извинявам се, Ивайло Стефанов беше това. Кочев показва класа. Много трудно да бъде спрян. Е, получи му се преди един гол, точно така проби и стреля, но този път футболист в синьо-черно застава на пътя на топката. Гатузо. Извинявам се, Монтела, не Гатузо. Гатузо е друг герой от Бан в София, но не играе в този отбор. Както виждате, почитатели на италианския футбол. Се надяваме скоро да се поднови и той, преки така тежките ситуации в страната. Ще успее ли да запази пък суха мрежа Николай Стоев? Ето сега Монтела изпусна кога да спре топката. 3 минути до края. Чакаме подновяването на играта. Отново Мирчев с ръка. Ох, още един много лош сблъсък там между Кочев и Цолев. Двамата буквално си имат закачка. Преди 10 минути пак се сблъскаха доста здраво. Трябва да си пазя здравето футболистите. Кочев получава жълт картон. За мен абсолютно заслужено. Нека да излезе и си почине така да отпразнува двете вкарани положения. Той повече няма да влезе в игра. А лидера Тодор Йочев се появява на терена за последните 2-3 минутки. Нека и той малко да раздвижи. Монтела открадна топката и асистира за Георгиев. 6 на 0. Отличен 6 за отбора на SSI Tech. Не си го заслужиха. Перфектно изигран двубой и в защита, и в атака. Георги Георгиев. Красимир Георгиев, извинявам се, защото попада сред гол майсторите. Адриан Христов пък мисля, че не 1000% ще бъде избран за футболист номер 1 на двубоя с 2 гола и 2 асистенции. Така той открадна топката и я сервира по перфектен начин на Георгиев, за да му върне услугата за един от своите голове, при които пак той асистира на футболиста с прякор Монтела. Монтела сбърка, сега ще видим ли почетен гол за Инграм. Долу бягаше абсолютно сам футболист на синьо-черните. Герганов бе абсолютно сам на левия фланг. Няма да видим обаче нищо повече в тази среща. 6 на 0 победа за отбора на SSI Tech над Ingram Micro Master Cloud. Със сигурност футболистът с прякор Монтела ще бъде избран за играч на матча. Той наниза 2 гола и 2 асистенции. Адриан Христов с 2 гола и 2 асистенции. Стефан Кочев също помогна с 2 попадения. Красимир Георгиев и Михаил Михайлов също попаднаха сред голмайсторите. Това е всичко от нас за тази среща. Връщаме се съвсем скоро за поредния матч от IT шампионата на БАМ в София.